всички, Димитър Димитров след победата на Берое над Ботев 3 на 0, предполага се доволен господин Димитров, мнението ви за мача? Мисля, че добър мач за нашия отбор като цяло. Смятам, че бяхме доминантния отбор през цялото време, създадахме доста голи положения. Смятам, че матчът се игра до 3 на 0, там нататък вече тръгнем да правим смените, да даваме почивка на основни футболисти, които са поизморени, да вкараме хора, които не са играли. Това няма как да бъда недоволен от това, което показах нашите футболисти като желание, като качество и изобщо като стил на игра. Не съжалявате ли, че не вкарахме още гола накрая? Не, не съжалявам. За мен беше по-важно да балансирам състава, защото не предстоят още два мача. Тези хора са без подготовка по изключение на 4-5 човека, които не са били болни, останалите имаха проблеми всичките. Тази връзка физически как стои отбора според вас? Два мача все пак остават още? Ми няма как да стои по-добре отбора. При положение, че ние през 2-3 дена играем мачове и единствено само тонизираме и поддържаме. Не може да тренираме нормално да се готвим, но пак казвам, достоинството е, че тези футболисти излязаха и играят тези мачове с характер, с воля. Ние търсим и да балансираме тези, които не са тренирали достатъчно. Правим повече смени, ротации в състава. Основата са тези 4-5 човека, които ни боледоха. Видяхме, че Ибрахимов Конте беше на резервната скамейка. Ще бъде ли в състояние да запише минути в оставащите два мача? Ако трябва да бъда честен, не е готов, защото той два месеца не е тренирал. Но исках така просто за самочувствие да го вкарам в групата, да почувства атмосферата. Предстоят два двобоя с отбори от по-долната част на таблицата. Какви са очакванията ви за тях? А това, че са от по-долната част, това не значи, че са слаби отбори. Значи, че в България има доста изравнени сили и възможности. Всеки отбор може да създаде проблема на който и да го. Надеждата и желанието ми са да спечелим тези матчи, да търсим максимум. Дали ще успеем вече, ще покаже бъдещето. Макар че е рано, за равносметки, на фона на и класирането и представянето на отбора, доволни ли сте от това, което постигнахте през първата част на сезона? Дайте да свършат матчи, тогава да коментираме, да правим анализи, има още два кръга, които са много важни за нас. На терена на Царско село по принцип Берое изпитва затруднения, откакто Царско село е в елита. Може да очакваме така повече ротации на база и на това и че вие самия казахте от тези три мача, откакто мина карантината, е факт, че правите доста ротации. Ами ще търсим ротации, ще търсим хората, които са в най-добро моментно състояние, за да може да излеземе така компактни и да излеземе в добър вид, оптимален вариант на нашия състав. Може да има някаква ротация, но в момента не мога да ви кажа. Благодаря.